Брат, скучно ми, няма какво да правя. Сетих се, ще се облека и ще излезна навънка. Добре, нека да се обличаме. Аре, братче. Навънка е 10 градуса. Некъде, брат. Знам колко градуса. Ама ще е студено, сега сме есен. Пак ти да няма го закопчам това. Айде, излизам. Добре, навънка съм. Кое е това, бе? Някаква книга. Я? Ще ги взема вътре. Че забавя, бързо да се прибирам. Добре, вече се прибрах. Тя да намокри от дъжда, докато се прибера. Я? Не разбирам нищо и ще се обадя на Коста. Ще да опитам Коста. Да дойде, дали може да видим какво става с тази книга. Така, хайде, звъня му. Мале, брат, днеска цял ден ще си игра на GTA, брат. Не, Коста, за ко ми бърва тук телефона, бе. Аре, бе. Некой ми звъни. Мах ти 3G ми звъни. Да, брато, кажи какво има. Брат, тук намерих една изоставена книга. Ще дойдеш ли да видим да я разгледаме, да не е някаква страшна някой да ни направи пранк, че днеска е 31 октомври. Хелуин е днеска, че малко се страхувам. Ще дойдеш ли да го погледнем? Да, брат, ще дойда. Само ти в кой град живееше, че от 3 месеца не сме се виждали, забравих го в кой град живееше. В Плевен живея. Ще дойдеш ли? Улица Тодор Тодоров 38. Ще дойдеш ли? Ти живееш също в Плевен, на друга улица, аз съм на Тодор Тодоров 38. Да, брат, ще дойде, забравих, че ти си в Плевен. Тодор Тодоров 38, нали така? Окей, чакам те и да го разгледаме тази книга, че направо ужас, брат. Бе, брат, тук къде, бе? Значи, че забравя бързо да ходя към него, брат. Значи тук къде точно не знам. Ей му къщата. Ти си толкова си грозен си ти, че чак мухите за... Отвертки, ударни бормашини и всички аксесуари. Коста, ей това, брат. Добре, сега ще покажа изоставената книга и нека да работим. Добре, хайде да видим изоставената книга и да видим дали някой те е пранкнал или не. Окей, значи ето е изоставената книга, математика за 6 клас. Защото пише, я да видим от коя година е. Той не пише сега тук година. 7,50 струва и много е стара. Прочитах някъде, че от година 1991. За това, брат, може да някой да ме пранкнал с нея, не знам. Дай сега ще видя. Добре, така, брат, нека сега да видим книгата, какво има на нея. Брат, внимай, прозорец е отворен, ще ga изтървеш през прозореца. Споко няма да го изтървя. Така, сега да
разгледаме книгата. Какво? Те дали има тайно нещо на нея? Така, в момента разглеждаме. Опа! Пътни или кола прави? О, мака, брат. Сега трябва да ходим додолу да си го взимаме.